Първият по рода си холистичен център в България е факт. Новият холистичен център New Age е магазин за здравословни храни, терапии, биопродукти, но не е само магазин. Той е специализирана книжарница за здравословна и духовна литература. Но не е обичайната книжарница. Той е и кафене, но не само. Той е всичко това и нещо повече. Пространство, в което всеки да намери по нещо за себе си. Полезни и алтернативни средства за оздравяване на тялото. Вдъхновяващи книги, които да ни припомнят важните неща в живота. Уюта и аромата на нашето кафе. И още свежи салати, изкусителни сладкиши и напитки, поднесени от приветливия ни екип. За нас, които го създаваме, холистичният център е израз на стремежа ни да изградим и утвърдим нашия цялостен мироглед. Холистичният център е място, където да възстановим цялостното отношение към себе си, защото само един цялостен подход към нас самите и към живота може да превърне нашето ежедневие в радостно преживяване. Заповядайте при нас на улица Цар Освободител 106 зад бензиностанция Shell. Холистичен център New Age. Пространство с отношение.